Още от първия ден, като дойдох в хотела, бях омагьосана от него, от неговия блясък, от неговия лукс, от комфорта, от атмосферата, която цареше, от колегите, от екипите, с които работихме. Много са всичките, цялата признателност и благодарствени писма от нашите гости, но наистина ми се е запечатал един спомен, когато една дама след сватбеното си тържество с просълзени очи каза, че целият екип сме сбъднали нейната най-голяма мечта да се чувства като принцеса в приказките. Ами, с ръка на сърцето мога да кажа, че Гранд Хотел София за мен е втория ми дом. А защо е специално? Защото тук се проведе най-голямото в моят живот до момента семейно тържество, а именно нашата сватба с жена ми. Неговия персонал, топтящото сърце на Гранд Хотел София. Гранд Хотел София е една от емблематичните сгради в града, една от най-красивите, но специално я правят хората, които работят тук. Това е душата на хотела и един хотел е нищо без тези хора. Със сигурност това, което прави Гранд Хотел София специален са хора, които работят тук. Всички хора, които са работили през годините и продължават да работят,